Заради големия натиск на пандемията от COVID-19, почти всички български болници изпитват недостиг на лекари и търсят доброволци. Сега ще отидем в болница Лозенец в София, която преди седмица бе превърната в COVID-център. Как се справя лечебното заведение с новата си мисия и колко важно е наистина да има помощта на доброволците? Цвети Петрунова ще ни разкаже повече. Добро утро, Цвети! Добро утро, Жени. Да, наистина вече шести ден болница Лозенец е активен COVID център, като почти всички 28 интензивни легла, почти всички разкрити интензивни легла са заети. Командироват се и екипи от други болници, за да може капацитетът на разкритите легла да бъде използван максимално. Но тъй като болница Лозенец е и университетска болница, в тези времена на пандемия, тези, които подават ръка на професионалистите, на специалистите, на сестрите тук, са най-вече студентите. И затова казвам сега добро утро на Петя Благоева, която излиза от своята нощна смяна тук, що преди около 10 минутки. Нали? Да, да. Добро утро на вас и на всички ваши зрители. Да, точно така. Излязох даже от 24 часа. Аз съм тук от миналата сутрин, реално. За никого не е тайна, че тези отделения са пълни с работа. Пациенти се приемат постоянно. Работа има от сутрин до вечер. Последния ден не прави изключение от това. В един момент ти си кажеш, нали, да, ще ги изкарам тези 24 часа, особено ние, които сме млади. Отначало си мисли, няма проблем, ще ги изкараме, нали? Но в следващия момент просто умората почва да си казва думата, почва да те заболят краката, шлемовете се запотяват, очилата също, не виждаш. И просто виждаш как и колегите ти също са по този начин, чувстват се по абсолютно същия начин и осъзнаваш как това, което крепи тези хора, е тяхната невероятна воля и определено желанието им да помагат, защото човек, чието не е това неговото призвание, няма как да го издържи, ако трябва да бъдем напълно честни. Има ли моменти, когато се питаш защо? Защо го правя? Ами, ако трябва да бъдем честни, не. Защото ние всички тук сме с идеята, че това ще правим цял живот. Нашата работа ще бъде да помагаме, както това е работата на всички наши колеги. И не смятам, че някой се е запитвал дали това нещо си струва. Щом са заложени човешки животи, си струва определено. Когато видиш хората да се усмихват и да ти казват благодаря, че си тук и че днес в момента се чувствам по-добре и това е заради нас и просто няма нищо по-хубаво от това нещо. Какво си говориш с пациентите? Ти си в тези тежки моменти, ти си техен събеседник, доколкото можеш да снувеш между тях. Ами, какво си говорим? Каквото те искат да ти кажат. Опитваш се да им обясниш, че да, може да са болни, да, факт, има много други хора като тях, но и това в някакъв момент ще премине и просто ако всички сме заедно, ще успеем да се справим. И някакси просто те се радват на това, че има някой, който да се усмихне до тях, колкото и на него също да му е трудно. В този момент няма как да не те попитам, имате ли нужда от още помощници? Тази седмица Военно-медицинска академия излезе с апел за още доброволци. Голяма част от студентите са тук, но вие нуждаете ли се от цивилни граждани? Разбира се, всеки, който се чувства... Дори не е нужно да си медицинско лице, всеки, който желае, може да помогне, за всеки има работа. Работа има предостатъчно, определено. Просто ние самите сновем между няколко сектора, опитвайки се всеки да помогне по какъвто начин може. Така че определено, който има желание, ще бъде добре дошъл, определено. Пожелавам ти успех, оставам те да се наспиш, за да може най-вероятно след един ден отново да бъдеш тук за своята 24-часова смяна. А междувременно Столична регионална здравна инспекция продължава да набира доброволци, помощ на процеса по прилагане и контрол на противоепидемичните мерки. На кандидатите ще се предоставя електронен подпис, с който да въвеждат данните на заболели и контактни лица. Това е за сега от нас тук. Благодаря ти много, Цвети, за това пряко включване. Кураж на лекарите, защото битката продължава.